Сега ни предстои среща с един човек, който е обиколил земното кълбо в търсене на най-щастливите и най-нещастните народи. Преди 13 години Ерик Уайнер описва впечатленията си в книгата «География на блаженството», която веднага се превръща в бестселър на New York Times. Какво прави едни страни по-щастливи от други и какво можем да научим от тях? Сега ще ни разкаже репортерът Валерия Скиници, която се срещна с писателя. Валчо, здравей! Здравейте! Макар и виртуално. Макар и виртуално, но за втори път. Какво Пак прави човека преди време ни срещна с него, точно покрай излизането на книгата му на български. Припомни ни реално как тръгва той да търси щастието по света. Той определя себе си като писател-философ. Дълги години работи като журналист за едни от най-големите медии, като New York Times, BBC, Националното радио на Съединените щати и като кореспондент в чужди страни обикаля най-горещи точки. Знаем, работата на новинарите е да търсят конфликти, да търсят истории, които не винаги са положителни. Кои държави е работил? Работил в Ирак, в Афганистан, в Индия, в Индонезия. Изобщо е бил на над 30 страни е бил кореспондент. И в един момент се замисля, защо пък да не покажем кои са положителните страни на тези държави, в които са. Писва му от кълта и решава да обърне поглед към по-светлото. Да, и всъщност така се ражда идеята за написването на книгата «География на блаженството». Първоначално идеята му е да направи репортажи за радиото или за някои от вестниците. Те не са много съгласни с тази идея, защото това означава цяла година той да прекара в търсене на добри истории, които не са сред най-рейтинговите. Така че той решава да напише книга. Тръгва от Холандия, където се намира световната база данни за щастието. И това е неговата отправна. Нидерландия, извинявай. Нидерландия. Днеска сме политически коректни. Абсолютно Нидерландия. Трябва да свикнем вече с това ново име. След 10-20 години, да. Да, те там намира каква информация... Каква отправна точка му дава това всъщност? Там намира информация за това, кои са най-щастливите и най-нещастните страни, според един нидерландски учен. И решава да посети някои от страните. Например, отива в Швейцария, отива в Катар, в Индия. Също решава да посети и най-нещастната страна, защото в някакъв момент от пътуването просто му писва от цялото това щастие и се казва, добре, защо да не... Що да не да в Молдова? Най-нещастната страна в Молдова. Да видя, защо молдовците са... Ма там ли са най-нещастни хората, според? Според нидерландската база данни, да. А защо? Това е най-нещастната страна. Какво ги прави най-нещастни? Много са причините. Не е само една, естествено, икономическото състояние на страната. Общо взето, така, Ерик Уайнер пише с известна доза хумор за това, което вижда там. И това, че хората, молдовците, казват за страната си, ами да, хубавото е, че имаме пресни плодове и зеленчуци. Добре, сега нещо. Той казва, че... Чисто географски мястото не задължително е определящо за това кой колко е щастлив. Какво има предвид? Това, което той има предвид, е, че културата на един народ играе много по-голяма роля в щастието или нещастието на една нация. И понякога това, когато ние сме част от този народ, ние не може да си дадем сметка за нещата, защо нещата са по този начин. Както за хубавите, предимно за лошите си даваме сметка, но за хубавите не толкова може би. Да, така. И има някои национални особености, които когато живееш в тази страна, не можеш да разбереш. Ти просто ги приемаш за даденост. Докато когато поглеждаш отстрани, като чужденец идваш в тази страна, наистина успяваш да видиш защо нещата стоят по този начин. Например? Защото да кажем сега, веднага се замислям за това, че България е член на най-богатия клуб Европейския съюз и макар да сме на дъното на най-различни класации в рамките на самия Европейския съюз, като ниво на доходи, бедност и така нататък, все пак сме в тази привилегирована група държави, което ние не винаги като че ли усещаме до край. Ами да, всъщност Ерик Уайнер е бил в България, но в книгите му все още не присъстваме, но пък той направи едно интересно така заключение, че ние сме едва ли не щастливо нещастни. Защо? Ще обясни... Ние сме със смесени чувства. Той ще обясни това в видеото, но е интересно, защото наистина ние не си даваме сметка, може би, за това.
Добре. Да, не сме включени в книгата, но все пак ще чуем нещо за нас. Да, ще чуем и мисля, че ще е интересно. Добре, да го направим. Ерик Уайнер определя себе си като мърморко. Това обаче не го спира да обикаля света в търсене на тайните към щастливия живот. Описва видяното в книгата си «География на блаженството», която е преведена на над 20 езика и е бестселър на New York Times. След първата ни среща в София преди близо 2 години, Ерик изглежда има повече впечатления от нашата страна. Добро утро, Валерия. Как си? Много добре. Ти? Извините, но моят български не е много добър. Затова ще говоря на английски, да? Без думи съм. A little bit from Neko Genchev, my teacher. Научих малко от Неко Генчев, мой учител и издател. Прекарах в България около седмица, но пътувахме доста. Много добре си изкарах. Научих няколко думи и фрази на български. Влюбих се в страната доста бързо. Лесно е да обичаш място, което също те обича. Усетих много любов в България и признателност за работата ми. Видях голяма част от страната за много малко време. София, разбира се, но също така и Велико Търново, Бургас и други места. Това е една красива страна, а хората са това, което наричам щастливо нещастни. Те изглеждат като да са нещастни и доста се оплакват, но всъщност вътрешно са щастливи. Българите имат тази комбинация от щастие и тъга едновременно. А също носи в себе си такава чувствителност. Затова мисля, че сме с много сходни разбирания. The Bulgarians and myself are simpatico. Уайнер дълги години е чуждестранен кореспондент към Националното радио на Съединените щати. Правил е репортажи от държави като Ирак, Афганистан и Индонезия. В един момент решава да замени горещите точки по света с местата, които са началните позиции в класациите за щастие. Така стига до Нидерландия, Швейцария, Бутан, Катар, Исландия, Тайланд, Великобритания и Индия. Фокусирах се не върху негативните, а върху положителните аспекти на живота. Какво прави тези страни щастливи? Какви са техните тайни? Какво можем да научим от тях? Няма нужда да си изтегнеш багажа и да се преместиш да живееш в Исландия или Бутан или другите места, които посетих, за да бъдеш по-щастлив. Можеш да внесеш тяхната мъдрост в своята собствена страна. Това е идеята. Разказваш също и за хора, които са емигрирали в други страни и са намерили щастието там. Мислиш ли, че за някои хора е невъзможно да са щастливи там, където са родени? Някои хора са това, което наричам бежанци-хедонисти. Те не се вписват в държавата, от която са. Например, ако сте екстроверт, общителен човек, но сте роден в Япония, която има по-интровертна култура, може би няма да се чувствате като у дома си там, а по-скоро в Америка или някъде другаде. Срещал съм такива хора. Запознах се с един американец, който се е преместил да живее в Исландия и е много щастлив там. Също и жена от Великобритания, която винаги се е чувствала повече като индийка. Затова прекарва много време в Индия и е най-щастлива там. Така че мисля, че е възможно, но не е съвсем реалистично. Не всеки може просто да си вземе нещата и да се премести на ново място. А си има и предимства това да растеш там, където си посят, ако мога така да се изразя. С времето пиша все повече за мъдростта и важното при нея е, че може да я пренесеш от едно място на друго. Може да има мъдрост от България, която аз като американец мога да внеса в моята страна и да се уча от нея. Кои от тези идеи и практики, които си видял извън страната си, успя да приложиш в живота си? Няколко са от различни страни. Едната е от Тайланд. Тайландците имат един израз «Mai Pen Lai», който означава «няма нищо». Имат и един друг израз, който означава, че мислиш прекалено много. Те вярват, че прекаленото премислене на нещата е знак за психически проблем. А за мен, като човек, който се обучавал и има по-интелектуална насоченост, мисленето никога не е достатъчно. Но тайландците ми напомнят, че понякога може да прекалим. Научих интересен урок и от Исландия, една от любимите ми страни. Пиех кафе с известен музикален композитор на име Хилмар. Той е имал много успехи, работил е в Холивуд, бил е ментор на певицата Бьорк. Музиката му беше много тъжна, но той изглеждаше щастлив. Това ме обърка. Мислех си, че артистите трябва да са нещастни, за да могат да правят изкуство. Когато го попитах, той ми каза: като цяло съм щастлив, но оценявам и меланхолията си. Помислих си, че това е много мъдро, особено в днешно време.
Не е проблем да бъдем тъжни. Не мисля, че трябва да премахнем изцяло тъгата от живота си. Тя може да бъде и нещо красиво, стига да не те погълне и да не се превърне в депресия. Но малко тъга от време на време действа също като подправката, която кара плодът да бъде още по-вкусен. Ерик прави важно откритие и в друга част на света. Един от основните източници на нещастие е нещастието да не бъдеш щастлив. С други думи, очакването, че трябва да си щастлив. Научих този урок в Бутан от човек на име Карма. Той ми каза, че ключът към щастието е да нямаш очаквания. За мен като американец или за вас като българи, това е едва ли не разрешение да сме мързеливи. Но той няма това предвид, а по-скоро да работиш здраво, да влагаш 100% от себе си, но да не се интересуваш от резултата. Това е лека, но доста мъдра промяна в отношението и начина на мислене. Има доста изследвания, които са открили, че религията и духовността правят хората по-щастливи. Ти какво мислиш? Според мен е вярно за религията. Трудно е да се измери духовността, защото тя е вътре в душата ти. Но хората, които изучават щастието, обикалят по света и се срещат с хора, които редовно посещават църкви, синагоги, джамии и откриват, че те са по-щастливи. Въпросът е защо? Дали заради Бог и тяхната връзка с Него, или защото когато принадлежиш към някоя църква и я посещаваш редовно, се срещаш с други хора, имаш чувство за общност. Знам от други проучвания, че щастието се крие в контакта с останалите хора и качеството на отношенията ни с тях. Освен това, може да вървиш до църквата, което си е физическо упражнение, а знаем, че то също ни кара да се чувстваме добре. Така че е трудно да стигнем до истината и да разберем на какво точно се дължи връзката между религията и щастието. След години прекарани в изследване на щастието, писателят стига до едно важно заключение. Happiness is not the top. Щастието не е най-високата цел, към която трябва да се стремим. Дори не трябва да искаме щастлив живот, а живот изпълнен със смисъл. Човекът, който срещнах в Бутан, Карма, приемаше идеята за личностното щастие за нелепа. Той ми каза, и аз никога няма да го забравя, че щастието не е нещо лично, а се крие изцяло в отношенията ни с другите. Учени също са открили, че щастието на човек зависи от качеството на обществото повече, отколкото от мястото му в него. Така че е по-добре да бъдете не чак толкова богат или успешен, но в едно здраво общество, отколкото да бъдете най-богатият човек в една корумпирана, замърсена страна. Мъдростта да нямаме прекалени очаквания. Да, това е ключът към щастието. Нали знаете, японците, какво си пожелават за нова година, казвали сме го не веднъж, ако искате да го припомним, защото мисля, че е подходящо, а именно единственото им традиционно пожелание за нова година е по-малко желания през новата година.